Все повече хора с щедри сърца се включват в благотворителната изложба Базар, отчетоха организаторите. Със събраните средства ние даряваме абитуриенти, раздаваме ги на абитуриенти социално слаби, които са представени в отдел образование от педагогическите съвети на съответните всички средни училища на град Разград. Всички, включили се в изработването на експонатите, не скриха, че доброто дело им носи удовлетворение. За да помогнем на хората, които имат нужда от такава помощ. Вчера почнахме към обяд и свършихме след обяд и днеска също продължихме да ги правим. Дамите положили началото на благородното си начинание преди 17 години. В началото почнахме с по 4-5 абитуриенти. Миналата година стигнахме 23 по 120 лева. Тази година се надявам цифрата ще бъде по-голяма и сумата ще бъде по-висока. Събраните средства ще бъдат предоставени на абитуриентите в затруднено положение на специално тържество след великденските празници.